Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спорт на сайта kotasport.com. Днешното предаване, мисля, че госта ни няма особено нужда от представяне. Това е Радостин Кишишев, известен на всеки български запалянко. Може би единствено само да уточним, че от края на миналата седмица господин Кишишев стана председател на управителния съвет на Черноморец. Господин Кишишев, здравейте, как се стигна до там? Здравейте. Стигна се след внезапната оставка на Костадин Марков, който прецени, че повече не може да даде нищо на клуба и се е изчерпал и си подаде оставката и трябваше бързо да се взимат решения. Не беше нужно да изчакваме и точно на следващия ден имахме управителен съвет. Нямаше нужда да се изчака, да се събира управителен съвет една седмица, две седмици. Тъй или иначе от тези членове, които са в управителния съвет, 7 човека, трябваше да се избере и имаше възможност да гласуваме да се избере нов председател на управителния съвет. Всички в групата се справиха на мен, дори господин Марков също защити момента, в който аз да стана председател. И това е. Това се случи, много бързо станаха нещата. Ако кажа, че за един ден, за по-малко от 24 часа случи всичко, наистина за по-малко от 24 часа. Вечерта преди да се проведе общото събрание, събранието на управителния съвет, се заговори едва ли не за гнездо на змии в Черноморец. Как протече управителния съвет? В момента всички отношения изчистени ли са? Спокойно ли е положението в Черноморец? Мога да кажа, че е спокойно положението. Отзад напред ще почна. Спокойно е положението. В управителния съвет на следващия ден, след като се заговори за оставката на Коце Марков, на следващия ден имаше управителен съвет, в който протече много тихо и гладко и доста неща трябваше да се обсъждат, което беше наложащо. Естествено, изключително тежки няколко месеца, не само за футболен клуб Черноморец, но така и за абсолютно всички хора в България и целия свят, може би. Господин Марков даде интервю предния ден. Той се обоснова защо го даде. Защото искаш да бъде сигурен, че ние в управителен съвет няма да му повлияем на решението, защото наистина може да искаме той да остане и под нашия натиск той да продължи да бъде председател на управителен съвет. В крайна сметка всички ние решихме, че човек, когато в даден момент вече не се чувства спокоен, има вътрешни притеснения и наистина отбора не можа да постигне тая цел, която имаше да влезе в Б-група. Ние всички се съгласихме с неговото решение. Но той се обоснова и каза, че решил да даде интервю предния ден. Естествено, там малко по-оцветено. Знаете, в този сайт, в който излезе първи, е малко жълт. Малко интриги са вътре там. Няма нищо такова. Абсолютно всичко се е много добре, поне от моята гледна точка. Ясно е, че винаги има някъде някой недоволен. Нещо се е случило, което не е довело до правилна посока, единомислие. Но в крайна сметка, ако е само един човек и работи за себе си, няма да има с кой да се кара, или с кой да прави конфликти, или каквото и да е. Така че всички удовлетворихме неговото желание и обичайните въпроси, които трябваше да се обсъждат.